Здравейте, казвам се Лилия и съм от град София, където и живея. Завършила съм Национална спортна академия с 3 специалности, като работя по едната – учител по физическо възпитание и спорт. А магистърската степен ми е спортна журналистика, където и придобих опит пред камера. Занимавала съм се професионално с 3 спорта, като първи е художествена гимнастика, минах през лека атлетика и накрая завърших с джудо. Благодаря!